Браво, аплодисменти! Накъде си полетяла? Накъде ще търсиш? Знаеш ли сама? Ако мене ще скидиш, отяваме ще прели. Ученици, родители, колеги, един добър клас. Една прекрасна класна ръководителка. Да ви кажа честно, ама гледам ги и почти няма да, какво да кажа. Значи това е клас, който е, никой не можа да ме ядоса през тези пет години, с изключение на тия преди там отсъствията, но определено заслужава. Благодаря ви още един път. Знам, че вие ще успеете в живота. На добър час! Обявявам! Първо, ще обявяваме най-добрия и в повечето класове, така, ако не във всички. Най-добър професор е този, който е показал най-добър резултат на изпитите за професионална квалификация. Тя е най-тежка, ние сме професионално училище. От тази година видяхте, даде се възможност вече да се избира като втори от тези. След 4 години ще стане задължително. Така че, както всяка година, обявявам най-добрия доктор професор е икономист Ваня Чепърова! Учените на година! 2016 година, браво Ваня! Поздравление! Искам да пожелаем на Ванчо много здраве, щастие, късмет. Нека както до сега си показал в годините, че можеш да бъдеш пример за своите ученици и за всички останали ученици от тук нататък. Следвай мечтите си, избъдвай ги и продължавай се така напред. Гордеем с теб! 12-я е Майо Калачев от Дипшен 586! И свидетелство за професионална квалификация. Благодаря, Майо, честито. И сертификат за Европас мобилност за проведената практика. Вина, опитвам да си показвай, да не е толкова така. Чисто, Майо, само че да показвам за всеки обичин на нещо да се спомня по пъти. Теодора Чаева, отличен 573! И свидетелство за професионална квалификация, сертификат за Европас мобилност и така ще честите Теодора. И малко повече усмивки, малко отпусни се и продължавай напред. Знам, че ти имаш големи сили и възможности и ще го бъдеш, ще успееш живота. Вярвам там. И Ваня Чекърова, отличен 569. Ваня, сертификат, свидетелство, естествено. Отличен 565, Спаска Атанасова! Спаска, свидетелство за професионална квалификация и сертификат. Е, само към господин Атанасов и към Ангов, че все пак съм си вие. Не. Лазар Джаков, 562. Сертификат за мобилност. Тук ми е залепено нещо. Ще знаете какво означава това лище? Лазар няма нито едно отсъствие в 12-ти клас. Аплодисменти! Така, по стара традиция, така се опитват от тук нататък, след под 5.50 няма да казвам успеха, защото това е една и друга причина, някой не иска да им казвам, така че обявявам успешно завършени свидетелства, отличен, много добър, 5, айде, казвам го вече, 47 на Димитко Шаламан. За малко дите, ама нещо. Искаме да подарим на вас, на учителите, на нашите съученици, за всичките награди и за всичките медали, които сме спечелили тук. За това, че сме станали такива хора и за това днес решихме да ви наградим и вас с един медал. За това, че много ви благодарим и за всичко, което се случи в момента. Много благодарим. Директор номер едно. Благодаря!
Ангел, Виолета Петра! Много хубав клас, но и много труден клас. Значи, класа завършва с отличен успех 5.58! Аплодисменти! Това не се случва рядко. Когато, може да се каже, оценки, такива оценки, обаче когато резултатите от десетите, особено тази година, когато нещата бяха затегнати, когато всичко нямаше как да се случи, и тези резултати, които показаха 12-ти бъл, е постижение, с което аз се гордея като директор и не напразно 9 души са в страната на славата. Благодаря ви още един път. А труден клас, наистина бяха труден. Наложи се през декември месец така да си поговорим на един час. Спомняте ли си? Залата по гражданско образование. Мисля, че имаше ефект и това, което го каза Цветелина на последния ден. Днес, на 15 май, ние вече сме клас. Така искам след 5 години да съберете, да си спомняте за тези години. Благодаря ви още един път. Паверец, най-добър в професията, организатор на туристическа агентска дейност, Димитрина Попова! Димитрина е ученичката, която издържа и двата изпита с отличен 6.00 и теория и практика. Браво, Димитрина! Честито! Благодаря! Започваме. Вече казахме, с най-висок успех Лидия Матеева отличен 5.91! Свидетелство за професионална организация, още един път, честито. Сертификата за Еврофас мобилност. Шантички дадохме на нея вече, така че това е още по поздравление. Габриела Палатинска, отличен 5.90. Здравей, Габриела. Димитрина Попова, отличен 5.88. Виктория Патровска, отличен 5.87. След това нещо друго ще ти кажа, но нека да ни избързваме. Вие асистентките, ей! Петя Кочева, отличен 5.86. Сертификат, свидетелство за професионална квалификация. Габриела Пехливанова, отличен 5.84, свидетелство за професионална. Ето това 5.84, отличен. Стояна Болтова, отличен 5.82. Бернар Люсен, отличен 5.81. Свидетелство също. Владимир Филчев, отличен 5.77. С най-висок резултат от Кости, аз много си ги Йоданка Панева, отличен 573. Цветелина Рудова, 570. Свидетелство. Още един път благодаря за хубавите думи. Няма да ги забравя, Цветелина. Лади Баков, отличен 5.66!
Стефани Дими Тромба, отличен 5.64. Елена Балочиева, отличен 5.59. Седемнадесет отличника от този клас. 12-ти на клас. Този клас се ми предава. 10-ти клас, 11-ти, 12-ти. Труден клас в последната година, но пак казвам. Разбирахме се чудесно. Благодаря ви. Първенец, най-добър в професията, техник, технолог по качеството на храни и напитки, Лина Стоилова! Така, чек е осигурен от Примотре и ТЕОД, така че оттам ще се получиш нещата за 150 евро. Честито, след малко ще получим и ще обявим. Така, с най-висок успех. Ваня Годиничанова, отличен 5.65. Честито, Ваня. Е бил в чужбина вече, така че започваме с Васил Чоков е най-добър професията агроеколог. За съжаление го няма. С най-висок успех Антония Левкова. Кой беше то? Стиване! Трябва Стиване, трябва да видя от тук в Делчево ще познам. Значи, скипът дойде при 2 години, има една много хубава баба, да и кажа, тук е? Да и кажеш много, после да кажа на тази жена, ако не беше, ти нямаше да завършиш, да знаеш. Наистина, наистина. Много поздрави от мене и да знаеш, тази жена трябва да уважава, да се скипа. Да. Жив и здрав, да се гава. Ще е малки изключения. 12-ти клас е този клас има стъпи, да знаеш. Дай виж ти колко завършиха. Така е. Двама отсъстващи има. Най-добра в професията. Георги Чиколов. Вечеря с шефа трима души. Която вечеря е осигурена от ресторан Свети Врач. От господин Сашко Анджев, който е член на Обществения съвет на училището, всяка година той осигурява тази вечеря. След като минат изпити, записвания и така нататък, ще се отучим. И сега кои са тези трима? Значи това е вечеря с шефа, това няма връзка с училището. Когато ходя в чужбина, често ходя, ме питат, дуя спи, киниш, аз казвам всеки път, тая бели бе. Винаги имам нужда от познания по английски език. Затова първият човек, тази вече е Теодора Патронска, която е с отличен 5.90. Виктория Патронска, която е с отличен успех 5.93 на изпита по тези, която ще ме научи на вечерята на някои неща по английски език. Другото ми хоби е да гледам лузя, да се занимавам с земеделие. И много съжалявам, че тук не е Васил, защото Васил показа най-добър резултат на изпита по агроекология, така че втория поканен е Васил Чонков, ние ще се свържим с него, който ще бъде от 12-ти клас. Ще му подарете на Васил. Ходя по чужбина, произвеждам лузя, вино, трябва да го продавам, обаче финансите трябва да ги регулирам, да зная. Затова доста се вълних, но все пак избрах човека, който се осмели да отиде на изпит по икономика на вместо тези и показа най-висок резултат от двамата ученика. Това е Димитър Шамамантов. Един момент.
и една специална, която вечеря ще я дам аз. Това е за Цветелина Радулова. В знак на признателност за хубавите думи, които ви казвам. Така че се оформих на вече една снимка с Васил. Ще вечеряме на една хубава снимка. Младежите високите ползват. Ще ви направя, да, да, добре. Преди го малко. Обърнете се и